крепост Юстинианова, село Страшимирово. Антична и късноантична крепост, наречена Юстинианова, се намира на 920 метра югоисточно по права линия от центъра на село Страшимирово. Обектът е посетен от Карл Шкорпил преди прекопаването на водния канал между Варненското и Девненското езеро. Островът, на който се намира в момента, е бил нос от южния бряг на Варненското езеро. От запад, север и изток обектът е бил защитен от водите на езерото. Най-достъпен е бил от юг. При теренен обход през 2018 година археолозите установяват, че малка част от твърдината все още е запазена.